Преди време взимах здравето за даденост. Не се интересувах с какво се храня, колко вода пия, колко часа спя. Не си давах почивка. Карах я на автопилот. Ден след ден, докато един ден не дойде диагнозата. И тогава времето спря. Светът ми се срина за секунди. Стоях в кабинета, слушах думите на лекаря, а в главата ми ихтеше само едно. Защо аз? Защо на мен? Страхът ме връхлетя като вълна, която отнася всичко по пътя си. Мечти, планове, бъдеще. Болеше ме не от думите, а от мисълта, че съм живяла без да се грижа за себе си. Че съм пренебрегвала най-ценното – тялото, което ден след ден е крещяло за помощ. Плаках, загубих земята под краката си. И тогава съдбата ме заведе там, където всичко започна да се променя. В природата. Седях сама обляна в сълзи и за първи път от години чух тишината. И в тази тишина чух и себе си. Стига. От тук нататък живея за мен. Вдишах дълбоко, изправих се и реших да поема обратно живота в ръцете си. От този ден започнах да се лекувам. Не само тялото, а и душата си. Започнах да се храня по-често, да движа тялото си, да пия вода, да дишам, да благодаря, да се връщам към себе си, към истинския живот. И малко по малко започнах да се чувствам жива, по-здрава, по-силна, по-истинска. Всеки ден победа, всеки ден благодарност. И ето ме днес, не просто здрава, а възродена. Сърцето ми е будно, животът ми е дар. И знам, че диагнозата не дойде за да ме сломи, а за да ме събуди. За да ми каже, погрижи се за себе си, обичай се, животът ти е твой. И аз го направих. И сега съм тук по-силна от всякога. С усмивка, с вяра и с едно огромно благодаря. Благодаря на доктор Емилова, благодаря на целия екип, благодаря на компания Aquasource, с които вече 9 години аз редовно поддържам здравето си, приемам супер храни и хранителни добавки, които хранят всяка моя клетка и така имам здраве, енергия и сили да продължа с радост, щастие и благодарност. Всеки ден е нов ден за мен, нова благословия, нов живот. Ако и вие търсите начин да подобрите своето здраве, обадете ми се, ще помогна на всеки, който ми се довери.